Какво се прави при възражение на клиент? Как да постъпим? Преди да говорим за възраженията, е хубаво да си зададем един въпрос. Каква е целта? Каква е крайната цел при нашите разговори и нашата комуникация с клиента? Крайната цел е клиента да е доволен и по-важното да ни препоръча. Във всяка една практика, всяка една професия, рано или късно човек се сблъсква с обем поръчки, с различни по сложност казуси и често се случват възражения. Възражението е нещо нормално и то е част от работата. И нашата работа като специалисти, като бизнес консултанти, като маркетинг специалисти, като Google Ads специалисти, ние трябва да сме наясно какво да правим, когато възникне възражение. То може да е основателно, може да не е основателно, но ние трябва да знаем точно какво се прави. Първата ни задача е да изслушаме внимателно възражението. Не прекъсваме, не оспорваме, няма оправдания, изслушваме внимателно. Ако е необходимо, дори задаваме още уточняващи въпроси. Защо? Защото трябва да съберем информацията. Ако възражението е извън нашите компетенции, ние трябва да го отнесем към човек с нужните компетенции, затова ни трябва допълнителна информация. Второ, запознаваме се с всички факти и разглеждаме всички детайли. Цялата тази информация се подготвя в кратък и ясен отчет, т.е. ние да покажем какви са резултатите от нашето проучване. Трето, ние трябва да предложим решение, т.е. на база с получените данни. Това, което сме разбрали от клиента, това, което ние сме проучили като детайли, ние трябва да дадем решение. Защо? В тези ситуации ние имаме три сценария. Първия, ние сме сгрешили. Втория сценарий, клиента е сгрешил. И третия сценарий е да е станало някакво недоразумение. Единственият начин да установим в кой сценарий се намираме са стъпка 1, стъпка 2. Стъпка 3 да изготвим решение. Всъщност нашата цел е не да се обвиняваме, не да се оправдаваме, не да търсим причината в другия, а по-скоро да дадем адекватно решение, което да е добро за клиента. Както казахме в началото, каква е целта? Целта е клиента да бъде доволен. И още по-важно, когато е доволен, да ни препоръча на други, които да станат наши клиенти. Давам ви пример от нашата практика. Преди години работих с колега, който отговаряше за оптимизацията и поддръжката на няколко ключови клиента. Това са клиенти, с които работим още от 2011 година и не сме имали никакъв проблем с въпросния колега. Изпращам фактура на нашия клиент и получавам следното обаждане. Той казва: аз ще платя фактурата, но не ми е комфортно да го правя, защото 2 месеца не съм зареждал бюджет и вие на практика взимате такса за никаква работа. Това е нещо, което аз разбирам от клиента. Казах: окей, нека да проуча, да видя какво се случва. Направих проучване, наистина не е зареждан бюджет. Свързвам се с моя колега и установявам, че той е в някакъв бърнаут, че не се чувства добре и така нататък, но го установявам с голямо закъснение и съм в неудобна ситуация. И тогава най-разумното нещо е да каже на клиента: да, извинявай, станала е грешка, аз ще те обезщетя за тези 2 такси и за това, че съм ти създал някакъв дискомфорт, като съм искал пари от теб за нещо, което ние не сме изработили. На практика клиента е доволен, все още работи с нас. С другия колега просто пътищата ни се разделиха и всеки пое в своята посока. От примера, който ви дадох и въобще от работата като цяло, винаги възникват някакви трудности, възникват проблеми и ние трябва да дадем решение, добро, адекватно решение, а не да търсим оправдания, да сочим другия с пръст, да си хвърляме обвинения. Не, това не работи добре. Целта е да дадем добро решение, което ще направи клиента доволен и това ще ни доведе още клиенти. Ще се радвам да споделите в коментарите най-фрапантния ви случай за лоша комуникация с клиент или някъде вътре във вашия екип.